Здравейте! Днес ще взимаме въпросителни думички в английския език с глагола бъда съм, to be. Записвате си думичките в речник за думи. Първата думичка въпросителна е who. Who означава кой, коя, кои. И примера е who is she. Коя е тя? Втора въпросителна думичка е what. What значи какво, каква, какви. Записвате си я. И примера е what is your name. Как се казваш? Какво е твоето име? Е прекия превод. И така питате как се казваш. Трета въпросителна думичка е where. Where означава къде. Записвате си я. Where are you from? Откъде си? From стои от края на изречението, не е в началото. From е от. От къде си ти? Въпросителни изречения учихме. Разменяме местоимението с глаголчето. От you are, ти си, става are you, where are you from, откъде си. След това when. When е къде. Записвате си тази думичка. When. When кога. When is the meeting. Кога е срещата. Meeting е среща. Записвате си нея, ако не сте я записали в речника си за думички. Кога е срещата? Why. Why означава защо. Записвате си я в речника. Why. Защо? Why are they late? Те защо закъсняват? Why. Защо? Be late е закъснявам. They. Те. Те защо закъсняват? Why are they late? How. Следваща въпросителна думичка. How означава как. Записвате си я. How are you? Как си? Which. Чия. Коя. Кои. Кое. Which one is yours? Коя от тези е твоята? Which one is yours? Whose е чия. Whose book is this? Записвате си whose. Чия.